Нови специалности, които са търсени от бизнеса в Сандански, ще бъдат разкрити от следващата учебна година в Земеделската професионална гимназия Климент Тимирязев. От ръководството на учебното заведение казаха, че искат да обучават кадри, които след това да успеят да се реализират на пазара на труда в региона и да имат осигурена работа след завършване на 12-ти клас. В студиото ще разговаряме с Емил Терзийски, директор на Земеделската професионална гимназия Климент Тимирязев в Сандански. Здравейте, господин Терзийски. Здравейте и добър ден. Колко ученици се обучават в момента в Земеделската гимназия и какви специалности? Кои са най-предпочитаните специалности? В Земеделската професионална гимназия се обучават в момента 660 ученика в 30 паралелки. Как да ви кажа за кои са най-предпочитани, след като в последните две години ние имаме 100% изпълнение на приема. Тази година нямаме нито едно свободно място в 8 клас, което показва, че всички професии са търсени и желани. Разбира се, най-предпочитаните са тези, които са в област туризъм и в област икономика. И разбираем, учениците в 7-ми клас, която избират професия на 14-15 години, не обичат земеделието и като че най-трудно правиме приема по земеделските професии, но в крайна краища, пак казвам, приема ни е изпълнен 100%, така че всички са предпочитани. Какви нови специалности ще разкриете в училището от следващата учебна година? Ами ние обикновено се базираме на приема през предишните години, но тази година на педагогически съвет взехме решение през следващата учебна година да открием и една нова професия. Това е автомобилна мехатроника. Тъй като преценихме, че професията, която е свързана с механизацията на земеделието, е като че ли поизчерпана и повечето от учениците в тази възраст желаят да се обучават по съвременната механизация, съвременното автомобилостроене. Така че преценихме диагностиката, ремонта, всичко това, което е свързано с новостите при автомобилите, да бъде засегнато. Това го има при тази професия. Останалите са, както от миналите години, икономика, туризъм, храни и напитки. От миналата година имаме изпълнители на СПА процедури, т.е. засегнали сме и този бранш в нашия регион. И земеделските професии. Миналата година агроекология, а от тази година взехме решение да възстановиме професия, която до преди 3-4 години имахме. Това е лозаро-винарство и то дуална форма на обучение. Че ние сме училището, което въведе за първи път дуалната форма на обучение в Благоевградска област. Миналата година, заедно с Сдружението на хотелиерите, ресторантьорите, туроператорите в община Сандански, въведохме професията, дуална форма на обучение по професия готвач. А тази година, след среща с представителите на винарските изби, преценихме заедно с тях, че наистина има нужда от такива кадри и обявихме прием и се надявам да го реализирам. Така ли преценяват от какво има нужда местния бизнес след срещи с тях, от какви специалисти, така че да бъдат разкрити нови паралелки и съответно да има база за дуално обучение? Разбира се, ние, когато взимаме решение за следващ план прием, винаги се съобразяваме с нуждите и потребностите на общината, с спецификата на общината и така определяме приема. Не е насляпо да се тази специалност е хубава, дайте ще правим прием. Просто преценяваме всяка година какво има нужда, какви кадри имат нужда нашата община. Къде в момента провеждат практическите занимания учениците? Ами производствената практика, нашите ученици в 12-ти клас имат през цялата година производствена практика, а 11-ти клас след завършване на учебните занятия, т.е. през месец юли, производствената практика се провежда предимно в предприятията, в хотелите, в ресторантите, в зависимост от това каква е професията. Само по някои от земеделските професии практиката я провеждаме на нашата учебна база, защото ние разполагаме с добра учебна база, с много добра техника, където учениците отглеждат лозята, отглеждат трайните насаждения, отглеждат жидните култури, така че там привеждаме. А учебната практика по принцип в училището, но по някои от професии, особено в туризма, провеждаме в хотелите, ресторантите на територията на град Сандански. Има ли много ученици, които са завършили Земеделската гимназия и са ангажирали в сферата на бизнеса в града?
Разбира се, ние сме училище с традиции вече, с много успехи и имаме почти във всички браншове. Ние имаме вече ученици, които са завършили университета за национално стопанство в София, завършили са Югозападния Пловдив. Насякъде имаме наши възпитаници и вече те се връщат в нашия град. И аз много се радвам, когато нашите възпитаници се връщат в нашата община и развиват своя бизнес. По какви програми и проекти с Министерството на образованието и европейски проекти работите в момента? Мога определено да кажа, че сме училище, което изключително много работи по европейски програми и проекти. Не напразно през 2015 година бяхме като представители на училището в България с най-много проекти по различните европейски образователни програми. Преди беше програма Учене през целия живот под програмите Коменски и Леонардо, а сега вече е мащабната програма Еразъм Плюс. Само мога да кажа, че само през този месец 50 ученика и някъде около 12 учители са посетили различни страни на Европейския съюз по различни проекти. Ето сега в момента имаме 26 ученика на двуседмична практика в град Кемниц по програма Еразъм плюс К1 и там провежда своята практика. Така че непрекъснато работим и мога да кажа, че това ни е най-силната страна на училището. Какво научават учениците от земеделската гимназия тогава, когато отидат на практика в други европейски страни? И има ли пък ученици от тези европейски страни, училища, с които си сътрудничат, идват в Сандански практически занятия, на опознаване, изобщо да разберат една друга култура, начин на живот? Да, ние имаме сътрудничество с училища от Европа, собствено сътрудничество, не по проекти. Имахме 6 или 7 годишно сътрудничество с училище от Франция, при което сътрудничество беше наистина много силно и ползотворно. Техни ученици идваха на посещение в нашето училище, в нашия град Сандански. Даже президента Първанов идва на среща с френските ученици, след това наши ученици. И така те виждат и какво, и се докосват до бита, до нравите, до обичаите, до образователната система в Франция. А от 2007 година до момента, вече 11-12 години, ние поддържаме едно чудесно сътрудничество с училището в град Леоварден, Новин коледж, където наши ученици от специалност цветарство и агроекология провежда съвместни практики. През този месец от 4 до 9 март ученици от Холандското училище бяха на посещение при нас. Ние им поемаме абсолютно всички разноски, те ни поемат там, ние се грижиме и те само за придвижването от България до Холандия и те от Холандия до България. А иначе в момента учениците, които са в Германия, ние точно това искаме. Те да отидат да работят и да видят, да преценят, трябва ли да ходят в друга държава или да се върнат в България. Онзи ден ми се обадих, имахме проблем с наша ученичка. Просто не може тя да се адаптира към изискванията на техния шеф, при който тя работи. И аз си се обадих и казах, така е, Веселина, продължаваш, така е в Германия. Като дойда другата седмица, ще поговорим и ще видим, но такива са изисквания. Докосването наистина до различните условия на формата на професионално обучение и най-вече на дуалната форма, която е силно, изключително силно застъпена в Германия. Чуждоезиковото обучение застъпено ли е в училището? Казвате, че имате обмен на ученици с други европейски страни. Разбира се, че застъпено. Аз много се радвам, че задавате този въпрос, защото непрекъснато се така спекулира с възможностите на професионалните гимназии, дали могат да провеждат чуждоезиково обучение и дали го провеждат. Да, защото все по-предпочитани са тези, с които са застъпени чуждоезиковото обучение. Ние сме, отново казвам, единственото училище в Благоевградска област, което от миналата година провежда, съгласно новите промени в закона за предучилищното образование и обучение, интензивно изучаване на чуж език, т.е. езика се изучава така, както се изучава в профилираните гимназии. Значи професия с интензивно изучаване, аз мисля, че е по-добре, отколкото само интензивно изучаване на чуж език и показваме наистина какво може нашето училище. Резултатът на регионалното състезание на Евроскола, т.е. това е състезание на Европейския парламент, което се проведе миналия месец в град Кюстендил. Ние победихме езиковите и математическите гимназии. Класирахме се на първо място и наш ученик
Ние бяхме в Страсбург 24 ученика и наш ученик беше един от четиримата победители от 570 ученика от Европа, което показва на какво е нивото на изучаване на чужди език в нашето училище. Имате ли идея за въвеждане на нови специалности в училището? Ами вижте, аз мисля, че за сега на този етап ние това, което правиме, което въвеждаме като нови професии. Аз ви казах, миналата година въведохме и спа, изпълнителна спа процедури. Т.е. заседнахме почти всички необходимостта от всички кадри в туризма. Хлеба, сладка, имаме готвач. Ние сме широко профилно училище, именно затова и оцеляхме, затова имаме толкова много ученици, затова сме търсени. И смятам, че следващата година може и да преценяваме да открием нова специалност, но на този етап това е, което автомобилната мехатроника ще бъде през следващата учебна година като най-нова професия. Трудно ли е за тази нова специалност, която планувате да намерите база и очаквате ли да има желание от страна на учениците да изучават точно тези профилирани паралелки, да се запишат? Аз мисля, че ще има интерес и паралелката ще бъде изпълнена. Ние разполагаме с много добра материална база. Точно за това и преценихме, че да можем да открием. Една професия се открива, когато се пристига, прави се оценка на материалната база, на кадрите. Ние ги имаме кадрите. Материалната база ни е много добра, тъй като през последните години по различни национални програми я променихме, така че не се притесняваме. Очаквате ли от други градове да се запишат ученици в Сандански, защото все пак едва ли има друга такава паралелка, в която ще се обучават? Вижте сега, какво да ви кажа? Ние си имаме достатъчно ученици, търсено училище сме. Имаме вече и от някои други съседни общини, от Петрич, община Петрич имаме така определен брой ученици, от община Струмяни, от община Кресни. Това ни е региона, от който набираме ученици, но смятам, че това не ни е проблем. Напротив, ние даваме възможност на учениците от нашата община да остават в Сандански и това го правим. Благодаря ви.